И здравейте, VBOX 7 и YouTube. Това е поредицата оцеляване с приятели. Аз съм Minecraft Долнавъра 5, а тук до мен е Томи Долнавъра 5. Здравейте от мен. И това е нашето оцеляване. Вчера намерихме къща. Намерихме едно село, вие знаете. Тук беше пълно с пясък, ние малко поразчистихме. Събрахме всичко в честове. Намерихме си спаунер на зомбита. И два на скелети. Да, и два на скелети. Ще покажем ли някой спаунер или не? Ево, той е на зомбита. Добре, айде. Той е доста далеч. Няма нищо. Ама той не е натам. Натам. О, чакай, не. Натам. И аз така да се обърках и тръгнах към спауна. Чакай, аз си не взех храна, ще се върна за храна. Аз имам 3 пържоли, бе. Добре, айде. Дано епизод да е малко по-интересен на зрителите. Предишно има 2 гледания. Само. Ти в YouTube ли си го качил? Да. Качи го във VBOX. Ще събереш повече гледания там. В YouTube профилът ти още не е известен. После в линк в описанието ще оставим линк за профилите си в VBOX. Добре. Абонирайте се за него в YouTube, защото аз там нямам профил. Имаш. Да, имам. Ама аз само забравя първата, аз не го ползвам и без това. Ние ще направиш, но. Добре, ще ви оставя и за моя профил линк да се абонирате. Аз качвам и в един друг там. Ние после трябва да си направим брони. После. Тук ако ни убият зомбитата. Чакай малко. Айде, идва и по-бързо. Аз съм на 70 метра. 60 вече. Ти къде си? Почти съм при него. На 40 метра. Аз съм на 20. Ето. Ето сега ще влизам вътре. Че само да видя къде сложихме стълбите. Е тук. И така трябваше един да остане горе. Няма нищо. Той някой да остане, то... Тя направи времето да е малко по-тъмно, ако може. Не, чакай, то само ще си направи. Да. Ето слизате. Али. Готово. На един хит. 20 лева съм вече. Аз съм 16. Не мога да се качи там, не дай. О, 2. Малко бавно се спалват. Извинете ме много. Какво правиш? И да съм по-близо до тях. Те така май не могат да паднат. Пазят. Да, пада. Ого! Стой, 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 стой! На 2 сърца съм и нямам ядене. Чай ще кача да горе ми дадеш нещо да ям. И ако имаш дърво. Колко много се спълнаха. Ако искаш ли, за да го и би. Нямам никакво ядене. Ти трябва да седиш тук горе. Метни ми нещо да ям. Чакай. Заради това са броните. Ай, намерихме енчантната книга, ето, вижте. Да, Protection 4. И още 2 имаме, те са в къщата. Аре, том си. Чакай да. Ето.
Айде, аз слизам. Чакай, аз ще слезам. И ти стой тук да се Те спомня. се спамват от тъмнината. Охо, долу пълно. Аз чакам малко ми се генерират над сърцата. Те са на един хит зомбитата. И могат да се катери по стълбите, ли? На 17 левел. Сега се очаква да падне голяма вълна. Няма да падне, защото не си горе. Ей, моркови. Айде, ходим до къщата. Добре, аре, аз се кача, ще правя малко XP. Ма докато си съберем нещата за Enchanting Table, трябва да играме доста повече. Ехе. Айде ще се качвам горе. Стоиш ли долу? Да. О, хайде да ходим до холма. Чакай. Апокалипсис. Я скочи. Да, май паднах. Не си. Не, ето го на спанера. Не, остави го, айде. Айде Айде. да се прибираме. Ще съм да видя на къде е хома. Да. Ще се върнем е готово. Стигнахме. Къде си? В къщата, сега какво ще правим? Аз те не видях, бе. Ето. Аз ще се кача горе да обера градината, че нямам за ядене. Нещо нямам идеи какво да правим в клипа. Не, аз. Аз ще се поразходя малко. Добре. Миналия клип, забравихме да ви кажем, беше много дълъг, ни изписал в YouTube и трябваше да потвърждаваме някакви неща. Един СМС. Да, трябваше да пратим SMS, да можем да го качим. Той да може да го качи, де. Какво става отвън, бе? Мога да береш градините, ако искаш. Но Аз сега убирам едната. Имам 30 картоф. Ще обера и уит. не знам какво Фермата. да търся тук. Искаш ли да търсим пирамида? Ако има. На къде да тръгнем? Не знам, аз съм някъде. Аз тук на минимапа не виждам нищо. Я чакай, тук май има, да. Вижда се нещо тригано на минимапа, ама не знам дали е такова. Не знам дали е пирамида. Чай видя къде беше. Да. Сто процента, че няма да е пирамида. Само колко си хора до там. Аз се връщам, не знам. Аз ще търся.
Ама нямам идеи на къде. Аз тръгвам. Няма значение, ще търся нещо. О, Малко са скучни епизодите, ама още сме нови в YouTube и не знаем какво да правим. Кажете как ще ви е по-интересно. Пишете в коментарите. Да. май няма пирамида. Нали, Ето я така. бе. Къде? Хикс 200... 216, Z ми е 322. О, ес. Аз ще влезна да видя. Какво има. Аз си взех... Ти взе ли си кирка? О, да. Минаваме тук отстрани. Не от това. Чакай, ще гръмнеш TNT-то така. То е железно и тя не се такова камъна не се задействат предмети. Остави на мен да видя какво има вътре. О, взех емералди. Голд. О, верно. Енчантната книга. Efficiency 3. Кокъл. Злато. О, диамант. Я да взем TNT-то. Колко диаманта? Ох. Само един. Пак е нещо. Аз ще поизгрифам малко да събера итъми да се кача догоре. Я виж ти. Какво? Охо, ела. Какво намери? Внимавай. Чакай. Тук може да има нещо. Айде да слезнем. Пази се. Сви се. Чай Айде. само да събера малко неща да можем да излезем. А сандстона. Айде да слезнем. Сега. Айде да скачам, аз скачам. Добре, аз сега скачам по тебе. Искам само малко пящен камък да събера. Ти взе ли всичко от честовете? Да, И ротен фреша даже. да. Добре. Те пясни ще трябваше да ги събереш. Те ще ни трябват. После ще се върнем. Сложи си точка. Вече е късно. Ето ще направя малко торче. Аз ще скоча от другата страна. Скочи във вода. Аз пак нямам пръчки. Имаш ли пръчки? Не, Айде да се връщаме догова. чакай. Аз скачам, имам кирка за желязото. Ето и аз имам. Имам моята желязна. Добре. Ама е равин. Да. Тук има кол, ще го убера за малко XP. Аре, аз излизам. Ти кой левел си? 17. Аз така събера кола, май ще съм някъде към 22. Какво ще правим това един диамант? Не знам. Трябват ни още два за кирка. Не ще събираме. То кирката не е чак толкова важна. Ами как взема обсидиан? Тук вече си прав. Подробности. Качвай се по лавата нагоре. Не, да, по лавата тръгнал съм. Не, аз не си взех факли. О, айрон. Много е тъмно. Нищо не виждам. Те камъни тук да ги грифам ли? То срави много малък, бе.
Ой, свърши кирката. Честовете ще взимам ли? Вземи ги, мои да ни трябват. Аз се изкачвам нагоре с камъни. Добре. Ти TNT-то... Не, чакай, аз го взех. Имаме 9 TNT, ще го гръмна. Не дей. Не, после някъде там пред къщата, няма да е тук. Остави го за някой да мина. Това го събира и да си направим стълби, че ще ни трябват. Нямам кирка вече. Добре. И вълната ти ще събереш отгоре. Добре. То май ще мога да я събера. Айде, къде си? Тук съм, събирам я. Дай. Дай да излезнем. Айде, излизи. И Бега малко. Сви се, да. Давай, качвай се. да, много добре го измисля. Вълната трябва. Кое? Вълната. Да. Не знам за какво ма я взимам. Ние легло си направихме вече, така че Едната падна долу. няма нищо. А синята трябва да вземем. Да, събрах много такова за стълби. То няма да ни трябва само за стълби, защото като разрушим половината от селото, ще направим доста нови къщи. Стига да не стане нещо със сървъра. Я изкопай да излезе навън. Елай, идва излизай. Къде? Аз съм копал да. тук, че навсякъде. Там трябва да има вълна земя. А, да, има по сградите. Али паднах. Събирай с ръка, не си хаби кирката. Тя вече накрая и без това. Тук има готови стълби даже. Ти колко вълна събра? 14. Може да си направим път от него. Аз си имам 7. Синята иди да вземеш, ще е важно. Но за какво не знам. Къде е? Там в средата. Вътре. Вътре в това. Тя синята ще падне. Пробвай се да вземеш без да падне. Ох, че стъпих на нея. Али не. Падна ли? Да. Това поне ми дай една кирка. Имам 2 железни меча. Ела дай кирка, аз ще имам меч. Нямам. Кирка? Моите се щупи. Ела тук при мен. Поне да оберем вълната. Тук зад нас има дърво. Точно до това. Вземи го. Ай да. Аз нямам Къде камъни даже. Аз имам камъни, ще да събера малко дърво. Да направя пръчки. Гъбите да ги събирам ли червените? Събирай. За гъбена супица. Май този епизод ще стане по-добър от другия. Много ясно. И в другия епизод почти не говорихме. Да, аз тръгвам. Къде си? Аз си направя кирка. И какво ще правиш с нея? Ще да обирам още такова. Добре, стигам в хома. Окей. Сега ще сме на пода с оранжев. Ще стане по-яко. И сигурно в следващия епизод ще имаме още един участник. Да. Не нищо.
Не знам, ние в миналия клип казахме ли, ако някой иска да снима с Надза, се записвам, Казахме, да. ще трябва и той да снима. Не, че пък толкова много хора искат да дойдат, ама И то никой не е гледал предишния клип. Само аз и ти. не, ще станат по-известни клиповете. Едва ли. Ай, после трябва да чакам поне 1 час да се конвентира. Ти кога мислиш да спираме? След малко. Да сменя пода и ще спирам. Али паднах. Ама поне взех синята вълна. Ето вижте какви енчантните книги. Fire Protection 4, Sharpness 3, Fire Protection 4, още 2 значи, Efficiency 3. Но той тук има килотирка. О, мага. Така, добре, аз събрах 2 стака и половина с такова. С... И вълната събирай. Вълната я събрах? Добре. О! Това го взимай и това ще ми трябва. Знам. Ето където е вратата, ще го сменеш или не? Не. Чай, дръж още 8 Ето минути. вижте в честовете колко камъни сме събрали. Чакайте малко. Взимай синята. Ето ни отново няма място в инвентара. Синята дай да остане по средата. В средния ред. Добре. А само да видя къде е средата. Колко е дълго? 1, 2, 3, 4, 5, Е, тука. 6, Ма то май... 7, 8, 30, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ето тук е остави. Чакай. Така. Да стане яко. Стига да имаш още вълна. Има. Али, чай се наям. Айде още малко. Още 5 минути от клипа и спирам. Ела да подредим тия честове. Тук да неси всичките книги. Отдолу. Те картофи по много малко такова дават. Виж тук колко неща намерих. Къде? Там в Да. това. О, един диамант, 3 емералда. Ей, помниш ли, че имаше един селен, който искаше такова емералди за диаманти? Май да. Аз ще да го намеря. Но то почти всички искат емералди. Ама ни свършиха честовете, да. Има предоще. Те са се прибрали сега по къщите. Ти обрали честовете оттам? Да. И къде си? Имам 5 в мен си. Тук няма човек. Гати. И тук има 2. И един. Какво искат? 2 са 9. За 10 стрели не става. Не става. Имам ли малко факли? Не. Направи малко. Аз имам 39 въглища. Ето идвам. Мене трябва много малко, защото пред къщата е Как? пълна тъмница. Чак сега ще дам малко. Имам Ще се 12. спамват мобове. Дай. Аз ще не слагам. Ема не подведе. Тук да е светло. Така мисля, че е добре. За следващия епизод мисля да търсим диаманти и да направим портал. Да, следващия епизод целият може би ще бъде в мината. Добре, аре стига толкова факли. Ето тук ще сложа над вратата. Готово. А вътре светло ли не? Вътре си не е светло.
Ай, може да сложи още едно. Готово. Ела да кажеш довиждане. Да, аре, застай тук до мен. Чакай. Я чак само за малко. Спри се, бе. Искаш... Не. Не! Бихме си просто. Ти почна първо да ме биеш. Ема те ударих един път. Сега ми дължиш нивото. Кой лева беше? 17 и 18. Добре, ще си го върна. Ева си взимай нещата, бе, човек. Не Ева. мога. Аха. И какво на тебе ти е бъгнал? Не. Са си поти се Майнкрафт. Не му уби. Аре, влизай пак. За какво? Да свършим епизода. Да. Гледай го. Добре, да няма. Айде, сега не мога ти влезна в сървъра. Що? Няколко пъти излезнах и сега ми дава communication error. Той епизод може без мен да го свършиш. End of stream ми дава. Добре, довиждане. Убиха ме Довиждане. в епизода. В следващия епизод ще си има отмъста. Довиждане.